От хилядолетия хората задават един и същ въпрос. Какво очаква човечеството в бъдеще? Дали историята на човека ще продължи безкрайно? Или светът се движи към определен край? Интересното е, че почти всички големи религии говорят за бъдещето на човечеството. Но техните описания не са просто философски идеи. Те съдържат конкретни предупреждения, знаци и събития, които според религиозните текстове ще се случат преди големи промени в света. В исляма се говори за период, в който човечеството ще премине през огромни изпитания. Хадисите описват време, когато несправедливостта ще се увеличи, моралът ще отслабне и светът ще бъде изпълнен с объркване. Това ще бъде време, когато истината и заблудата ще бъдат трудно различими. Но ислямът не е единствената религия, която говори за подобно бъдеще. В Библията също се описват времена на големи промени. Книгата Откровение говори за период, в който светът ще бъде изправен пред изпитания, войни и духовна криза. Много християнски богослови вярват, че тези пророчества описват последните етапи от човешката история. Но това не е всичко. В много религиозни традиции се говори за една интересна идея, че човечеството ще достигне момент, в който ще трябва да направи избор. Избор между морал и власт, между истина и заблуда, между духовност и материализъм. Някои религиозни текстове предупреждават, че именно в този момент ще се появят фигури, които ще се опитат да поведат хората в грешна посока. В исляма се говори за появата на Даджал. В християнството се говори за Антихриста. И в двата случая се описва фигура, която ще има огромно влияние върху човечеството. Но ако погледнем по-дълбоко, религиозните текстове не говорят само за страх или разрушение. Те говорят и за нещо друго – надежда. Защото според много религии, след период на изпитания, ще настъпи време на възстановяване. Време, когато справедливостта ще бъде възстановена. И тук се появява въпросът, който разделя много хора. Дали тези пророчества описват буквални събития, или са символични предупреждения за това какво може да се случи, ако човечеството загуби своя морал? Но едно нещо е сигурно. Независимо дали вярваме в тези пророчества или не, религиите ни напомнят за нещо важно. Че бъдещето на човека не зависи само от технологии или власт. То зависи от изборите, които правим като общество. Ако погледнем внимателно религиозните текстове, ще забележим нещо много интересно. Въпреки че религиите са различни, техните описания на бъдещето имат изненадващи прилики. Но има и важни разлики. В исляма бъдещето на човечеството не се разглежда просто като край. То се разглежда като процес на изпитание. Според хадисите, светът ще премине през период, в който истината ще стане трудно различима. Заблудата ще изглежда като истина, а хората ще бъдат поставени пред сериозни морални избори. Това няма да бъде просто физическо събитие, а духовна криза. В този период ще се появят събития, които ще променят хода на историята. Фигури, които ще влияят на човечеството. Събития, които ще изглеждат като чудеса. Но според ислямската традиция, това ще бъде най-голямото изпитание за вярата на човека. В християнството също се говори за подобен период. В книгата Откровение се описва свят, който преминава през конфликти, кризи и духовни изпитания. Но тук има един много важен елемент – идеята за съд. Според Библията, човечеството ще достигне момент, в който ще бъде изправено пред окончателна оценка. Не само на действията, но и на намеренията. Но ако се отдалечим от авраамическите религии и погледнем други традиции, ще видим нещо още по-интересно. В хиндуизма времето не е линейно. То е циклично. Светът преминава през различни епохи, известни като юги. Според тази традиция, ние живеем в последната епоха – Кали-юга. Епоха, в която моралът намалява, истината се губи и духовността отслабва. Звучи ли ти познато? В будизма също се говори за упадък. Смята се, че учението постепенно ще бъде забравено, че хората ще се отдалечат от духовността и че ще настъпи период на объркване. Тук започва да се оформя една обща картина. Независимо от религията, много традиции описват бъдеще, в което човечеството ще премине през криза, объркване и морален упадък. Но най-интересното е това. Нито една религия не завършва историята с пълен край. Винаги има нещо след това. В исляма – възстановяване на справедливостта. В християнството
ново небе и нова земя. В хиндуизма – нов цикъл. Това означава, че според религиозните текстове, бъдещето на човека не е просто край. То е преход. И тук идва най-важният въпрос. Ако всички тези религии предупреждават за едно и също, дали това е случайност? Или човечеството отдавна знае на къде се движи, но просто отказва да го приеме? Но какво се случва, когато сравним религиозните пророчества с реалността, в която живеем днес? За първи път в историята, човечеството не просто се развива, то започва да се променя. Живеем в епоха, в която технологии като изкуствен интелект, генетика и невронаука не само подобряват живота, а започват да променят самата същност на човека. Днес вече не става въпрос само за машини, става въпрос за сливане между човек и технология. Проекти като мозъчни импланти, изкуствен интелект и биотехнологии поставят един нов въпрос. Ще остане ли човекът човек? Някои учени вярват, че бъдещето е в така наречения трансхуманизъм. Идеята, че човекът може да бъде подобрен чрез технологии, по-умен, по-силен, по-дълголетен. Но тук идва сблъсъкът, защото религиите предупреждават за нещо много подобно. Не чрез технологии, а чрез измама. В исляма се говори за даджал, фигура, която ще представи неща, изглеждащи като чудеса. Ще показва сила, контрол, възможности, които ще изглеждат свръхестествени. В християнството се говори за антихриста, който също ще притежава влияние, сила и способността да убеждава хората да го следват. И тук възниква един много сериозен въпрос. Ако днес технологиите могат да създадат неща, които преди са изглеждали като чудеса, къде е границата? Дали бъдещето на човека ще бъде контролирано от технологии или от идеи, които изглеждат като прогрес, но водят в друга посока? Все повече хора започват да задават въпроси. Дали развитието е наистина напредък или е нещо друго? За първи път в историята, човекът има силата да променя своя ум, своето тяло, своята реалност. Но религиозните текстове предупреждават за нещо важно. Че най-голямото изпитание няма да бъде физическо, а духовно. Не какво можем да създадем, а какво избираме да станем. И може би точно тук се крие истинският въпрос. Бъдещето на човека ще бъде ли еволюция или трансформация в нещо, което вече не разпознаваме? Ти избираш темата, аз правя видеото. Напиши в коментарите какво искаш да видиш следващия път. Най-интересната или най-харесаната идея ще стане следващото ми видео. Коментирай и се абонирай. Бъди част от будната и информирана общност.